much more. With my super duper group coming out the chute, Easy E motherfuckers cold knocking the boots. Cause I'm a hip hop thugster, I used to be a monster. Здравейте всички от Vlog 7 YouTube и... Това е. Не ме пуцайте, ей, ей. Аз съм Venom 9.61 и сега преди да преключите на друго клипче и да напишете най-вероятно хейтерски коментар, че клипа не струва, ще това е Grand Theft Auto 3 и разлики глупости, иначе ще кажа нещо много важно и интересно за хората, които искат да имат сървъри на Grand Theft Auto. Става въпрос за Multi Theft Auto сървър. Не за San Andreas Multiplayer, не за SAMP. Защото SAMP sucks от всякъде. Multi Theft Auto сървър, който... Ще показвам там... Аз не разбирам кой знае колко, но имам елементарно понятие и мога да обяснявам. Ще обяснявам как да си добавите модове, статистика в сървъра, да добавите в сървъра собствени коли, които като влезе някой му се теглят колите и всички виждате ни същи коли. Но сламено богати и всички го виждат това богати като влезат в сървъра, което ще е готино. И след като направя 20 епизод, ще го започна това, 20 или 15 епизод на Grand Theft Auto 3. Аз няма спирам Grand Theft Auto 3, докато не я мина поне на 50% някъде. Значи тази мисия бях забравил да сейфам, значи толкова съм заухав, сега ще трябва да минавам на ново. И затова тук ще паузирам клипа и след като мина тогава. И окей, минах онази мисия и точно на време дойдох за следващата. Ело е моя фъра, моят пич. MLG, Pro, legit. Да, тук ще го прекъсна, разбира се, аз не обичам да гледам тия сцени тук. В смисъл, да, готино е, разбира се, по-лесно историята на играта. Но в момента правя плейтру и няма смисъл да снимам абсолютно всичко. Значи сам, ако трябва ще правя. Ако не се лъжи, тук не трябва да ме гони полиция, докато си... Нали, минах май тази мисия, се опитах да мина. Миналия епизод, ма не се получи, то път няма фейлна. Ой, така ми се, затова ще взема едно... Оу, шет, мраза да каза хора, бе. Те имат чувства. Нищо са на пъцата. А, бе, полиция, какво затварата кулите, бе? Е, гати. Ще викне един циганин тук, ще ви крадне не само колата ми, целото полицейско управление. Какво друго да кажа, докато са... Само като не съм забравял... Да. Тих се една много велика песен, която ми е една от любимите песни. И... За... Не, също няма да ви я пускам и ще ви спе. Ооо, верно ли бе, полиция? Извиняйте, извиняйте, но не съм винал на нас. Дайте път. Път на дамите. Аре бе, ще ти изкарам от колата, ще... Не сте ме чули, не съм казал. Саш с газа е той, е гей гей. Бати жилкарите. Няма право крадна с мафия сентинела. Типа съм събрах бати клюкарите, ела тука. А, къде са жалки? Аре бе. Аре бе. Аре, идва с колата, тук не ми се отваря. Трябва ми едно... Да, сега полицай ще дойме фане. То не е един проблем това. Ха-ха, полиция идиоти. А, окей. Да, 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 верове си, то таксиджията явно иска да слезе да го пребия, а? Не си толкова умен, а? Толкова съм филмиран, че даже и... Даже да влезе някой в стаята... Ще извада узито и ще го застрелям. Добре, няма да направя така, но... наляво, надясно. Горе-долу съм се учил да карам през последните няколко дни, докато не съм снимал клип. Не съм минал мисли, не съм занимавал, не съм се пробвал да ги минал. Аре, стига сте ме гонили, че ми писнал от вас, ще ви се не види от да пазите. Окей, тук ще го прекъсна, ако много трябва да им бягам. А, аз съм избегал, окей. Саунд да хор, не ми коментирай, бе, без коментар, моля. Как звучат ми по-български? Без коментар. Без коментар. Ще ви се не ви оттапацате. Да, е много добра дупка, аз едно карам из София. То верно е заградено, ама.
Най-хубавото е, че поне в Либертизиди, като има дупка или нещо такова, то е заградено. А тук в България, в София, още по-зле. Тук има дупки и аз пред моят блок, не знам тия ето шофират, не знам как въобще успява да такова. Накара, то е гад и минното поле, все едно. Не знам. Явно кмета на Liberty City не е Бойко Борисов. Това е... Затова е толкова готино Liberty City. Окей. Okay. Сега тук не знам, защото така е тази сцена. Сигурно нищо не става вътре, само един звук се пуска, те само си седат и излизат. За да не хъбат и създателите на играта, да не хъбат излишно време да добавят скриптове. Един от нашите умре. Окей. Okay. Тук някъде... Добре. Къде беше пейнт спрей? Трябва да видя къде е пейнт спрея. Много спешно ми трябва пейнт спрей. Да, добре, хеликоптер. Направо ме гонете, ако искате и... с изтребители. Помни, че в Сан Андреас не може, да. Добре, пейнт спрей някъде трябва да намера. Къде беше тук? Гамто, че няма мапи, не може да си маркираш нищо. Трябва всичко на изуз да знаеш. Малко време ще ми отнеме, докато го намеря. Аз не съм толкова ориентиран в Liberty City. Оу, шит! Окей, тази кола сама завъртя. Или май аз съм си завъртял, не знам. Ега, те ме бутат, ето защо се завърта. Окей, тук някъде трябва да има пейнт спрей. Убеден съм, че тук някъде трябва да има. Ей, не ме бута, ей, кошар! Е, тук май надолу беше пейнт спрея. А, беше надолу думата с гъща, да кажа. Гъска, но е. Е, какво си мисля? А не съм някакъв лош човек. О, ес. Тук е тъпия гараж, който... А, тук има такова, е. Тук има червено, е. Верно, е. Ама тъпа трябва да избегам от чингетата. Не, така е забавно. С това... Сега не мога, сега не мога влезе тук. Шейк да копс, ще ти се не види от напак, ще ти се не види. Окей, ще намеря пейнт спрей, ако трябва ще прекъсвам клипа, някъде ще го намеря. Аз съм сигурен. Ето го, yes, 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 най-накрая. Айде. Но тъмно си мислиш, че Мафия Сенти няма не мога влезе тук, защото той е само шеден сега. О, ес! Уу, готино! Готино! И между другото, че ми дах, между другото, мерси, ще ми дадахте идея, идеята влезе в пейнт спрей. Не знам кой ми го даде някой от Grand Theft Auto форума, но мерси. Няма, честно ви казвам, нямаше никога да се сета да направя това. Окей. Okay. И ще мине още една мисия, ако трябва. Аз между другото винаги, когато казвам, ще прекъсна клипа, ако трябва или нещо такова. Винаги тогава намирам изход някакъв. Тук е наистина гамо. Пейнт спрей няма иконка, много трудно се намира, трябва да станеш чак до него. Айма някакъв телефон, бете на майната си и го виждам. А и тук при Тони ще мина, е това ще ми бъде интересно. Ей, бол, шекен! Между другото, ако не се лъжа, 8-Ball е създаден по песента на Eazy-E, 8-Ball. Точно там най-вероятно идва името на 8-Ball. Но Grand Theft Auto има много свързано с рапърите. Например, Райдър от Grand Theft Auto San Andreas много прилича на Eazy-E. Не само, че съм голям фен на Eazy-E и... Ми прилича, ми то си е така. Само Compton трябваше да пише на шапката и... Окей. Okay. Това е... Та мисия, бати лесната изглежда. Само взема музи за всеки случай. Шет, мазе кога става така. Не, не, моля ви, моля ви. О, не. Не, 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 не. Май мраза. Аз сигурно ще ме трепат някакви. Много ме
Дано е с камион. А, окей. Okay. Аз между другото мога разберете дали ви гони някой, ако много често цъкате QA и разни такива, защото в Grand Theft Auto 3 се деспамват тези коли глупости. Ако са част от скрипта в играта или там. Как се кажеш това. Избягаме думата от играта. От устата. Да! Ако не са част от CCM нещо си там, простотията. Те ще се деспамват там, ако са на едикво си разстояние от вас. А ако са част от мисията, каквото и да правите, те са след вас. Няма да има деспаун. Малко допълнителна информация. Любезна добавих. Любезна, вау. Окей, тук трябва да влеза са на това място. Какво трябва да правя, не знам. Оу, шет. Оу, шит. Не трябва ги газа тия, че сигурно ще направят див щастлив. Окей. Okay. Okay, car bomb, then go out of there. Оу, шит. Оу, шит. Аре, бе! Yes! Това ще ме направят на нищо, ама поне минах мисията. Дори да умрам е все едно. Оу, шит! Иска поне да завърши жив. И като цяло това ището ме веом деше се, но... да. Радвам се, че гледахте, минах две мисии, готини мисии, така, MLG мисии. И очаквайте следващия епизод, епизод номер 12 ще бъде. Не знам кога ще кача, надявам се да е възможно най-скоро, но наистина имам много работа напоследък. Уча разни скриптове в Multi Theft Auto, други глупости и така. И това е, довиждане, надявам се, че гледах този клип.